Здравейте отново. Тази сутрин продължава. Правителството обяви, че ще компенсира затворения бизнес. 50 милиона лева ще бъдат разпределени между 50 хиляди души в неплатен отпуск. Продължават и другите икономически мерки. Нека да си припомним част от тях, които бяха обявени вчера, след което продължаваме с коментар в студиото. Тези мерки, по наши изчисления, за тези 3 седмици ще поемат, ще станат за около 350 хиляди души. И ние няма да похарчиме по-малко от 350-400 милиона за компенсация на тези бизнеси, които ограничаваме за 3 седмици. В същото време, все пак да спомена, че за миналия месец от ДДС са влезли с 70 милиона по-малко в бюджета. Затова много ясно подчертаваме това, което сме се договорили, че като кажеме 3 седмици, трябва да е 3 седмици. И болниците трябва през това време да излекуват, да изпишат хиляди оздравели. Продължаваме с коментар на Радосвет Радев, който е председател на Българската стопанска камера. Здравейте. Здравейте. Като човек, който е много навътре в материята, има ли реални мерки, които предлага държавата на бизнеса, този, който ще пострада сега от поредното затваряне? Преценете сами. В момента действащата мярка за ликвидност за микро и малки предприятия е на стоеност около 225 милиона. Върви при кандидатствали 21 190 микро и малко компании. Чака се утре да завърши процедурата по отпускането на нови около 170 милиона, които са вече за малки и средни предприятия. Там помощта не е 3-10 хиляди, а 30-100 хиляди. И най-вероятно другата седмица това ще стартира. Това са за мен ефективните, ефективните мерки, които водят до ликвидна подкрепа на българските стопански субекти. Това са свободни пари, можем ли така да ги наречем, които ще бъдат дадени без да това трябва да се връщат? Пари, които да, точно така. Това е смисъл. Добре. Това нещо ще подпомогне ли бизнеса, който ще трябва да затвори от петък вечерта? Хайде заедно да мислим по темата. От утре до 21 декември бизнеса има да плати, вчера е платил осигурителните вноски за работещите си на 25 число. Предстои да се плати авансов корпоративен данък, предстои да се платят ДДС за на 14 декември, предстоят други плащания, които са, да кажем, по кредити и така нататък. Тоест, само по време на затварянето на държавата, бизнесът по мои изчисления трябва да плати около 3 милиарда на данъчно-осигурителната система. 3 милиарда? Да. Трябва ли по някакъв начин тези 3 милиарда да бъдат отсрочени, задържани, опростени? Вижте, те са точно това са двата подхода. Единият даваш директна помощ на предприятието или другия просто му позволяваш да не плаща неща, които са задължения. И двата подхода в крайна сметка водят до това, че в стопанските субекти остават свободни пари. През това време се плащат данъци върху данък сгради, такса смет, общински данъци, всякакви други неща. Тук в България няма никаква така активност по тая втора тема. Вие казвате все пак 3 милиарда, но не целият бизнес затваря. Видяхме ограниченията в заведенията, в големите търговски обекти, но малките магазини ще продължат да работят. И тези, които дават дрехи или пък нещо друго. Сега, ако трябва да бъдем нали, така, до край детални в картината, всичките помощи, които са свързани, било и по мярката 60 на 40, било и с тези, които включително за 100% затворените предприятия, тези, които се предвиждат 24 лева на ден, крайна сметка косвено това помага и бизнеса, защото формира ресурс у населението, който ще бъде потребен. Така че през това потребление също ще се качат приходите в бизнеса. Но вие самите казахте преди малко, че 70 милиона по-малко са постъпленията от ДДС. Това мисля, че беше цитат на Борисов. Какво означава тези 70 милиона по-малко от ДДС? Как да си го представим? Това значи при данъчна ставка 20%, това значи продажби за 350 милиона лева на стоки и услуги не са си състояли. По 12 месеца това са 3 милиарда и половина. Което означава, че бизнесът вече трудно диша. Което значи, че в новогодишната нощ по телхата има два неразопаковани подаръка.
Единият е, България влиза на 1 януари тази година в стопанската си година с 117 милиарда лева брутен вътрешен продукт за изтеклата 19-та и с 404 хиляди стопански субекта. Малки, средни предприятия, микро и големи такива. И следовно, това са пакетите, които са с неясно съдържание. Очакванията са брутния вътрешен продукт да бъде някъде около 110 милиарда. Тоест, спад от около 7 милиарда, между 5 и 10 милиарда. Хикса другия е колко от предприятията ще оцелеят до тогава. Тоест, с колко стопански субекта България ще влезе в 2021. И това според мен трябва да бъде грижа не само на предприемачите, но по някакъв начин тази държава също трябва да разбере, че тези са стопанските субекти. Това е икономическата енергия на България, която ще има силата и мощта да върне вече милиардните заеми, които са теглени. Защото бюджета на България за септември месец завърши с милиард излишък. А по редактирания бюджет за 2020 е позволен дефицит от 5 милиарда. Тоест, ние се намираме в момента в точка, която 6 милиарда ще бъдат разходвани. 6 милиарда. И е много важно как ще бъдат разходвани. Каква част от тях ще се дадат на бизнеса? Ами според мен е никаква, защото това, което установяваме е, че представата на правителството е, че оперативните програми са напълно достатъчни за подкрепа на българския бизнес. Само, че оперативните програми ги имаше и през 2018 година и по-рано, защото те така са, това е техния генезис. Те подпомагат работеща икономика, научитайки в момента кризата. Да минем набързо през другите мерки, които се предлагат. Обезщетение за неплатен отпуск да стане 24 лева на ден. Добра мерка ли е това? Да, смятам, отбелязахте го, но подобрявате ли го? Да, категорично да. А ще бъде ли в полза наистина на работниците? Да, това ще бъде в полза на работниците. Колко хора ще получат от тези пари? Малко. Защото самата мярка, виждате, че е много малка, 50 милиона. А мярката е едно на ръка, но административната тежест каква е? Трудно ще се попълват документи, защото за да получиш част. Вярвайте ви, българският бизнес последните 8 месеца само пише, брише, моли се, доказва с таблици, спадове на обороти и така нататък. Но все пак за колко ще стигнат наистина? За малко. За малко хора. Да. И това наистина е една излишна социална енергия, защото държавата има в себе си един изключително така концентриран източник на информация. Той се нарича Национална агенция по приходите, защото често пъти сме критикували електронното правителство, но ако то някъде се е случило, то е там. Там общуването между стопанските субекти и администрацията е през електронен подпис. Всичко това е дигитализирано в реална среда. Всеки един момент, примерно, може да се провери колко е паднал оборота на това предприятие, на тази индустрия или на този подотрасъл. Добре, но разбрахме, че от тук нататък ще се обсъждат още мерките. Първа ще се предприемат допълнителни мерки. Да, така. Има ли яснота изобщо бизнесът за това каква помощ ще получи от държавата? Вижте, аз вчера имах разговор с икономически министър господин Борисов, Лъчезар Борисов. Той декларира така ентусиазъм бързо и максимално за кратко да се стигнат парите до бизнеса. Той напълно осъзнава, нали, че основната вреда е бюрократизираните системи, по които се стигат до това кому колко. Нали, съвсем няма така съмнение, че той не разбира, че бизнесът трябва да бъде подпомогнат. В действителност ние сме в плен на една много архаична процедура за подпомагане, директно подпомагане на бизнеса, и за мен изтече на празно това време от март до днес, в което можеше да се разработят тези механизми, да се създаде някакъв национален фонд или национална програма за възстановяване, където администрирането да е много облегчено. Добре, много благодаря за този коментар. Надяваме се да бъде направено. Да, искам да добавя само едно нещо за подценяването на бизнеса. В тази 2020 година сметнете над 100 хиляди, 130, 40 хиляди са били заразените. Приемаме, че 30 хиляди, 40 от тях са деца и пенсионери. Останалите 100 хиляди са работещи. Това е годината, която ние изпращаме с тежестта български работодател да плаща 3 дни, първите 3 дни от болничните. Тоест, ние не само не получихме подкрепа, а на практика ние загубихме пари в една изключително архаична и, би казал, нечестна конструкция на плащането на болничните дни. Голямата критика към следващия бюджет е, че не обръща толкова внимание на бизнеса, пък колкото на социалните дейности. Това определено е така. Да. Благодарим на Радосвет Радев за това участие и коментара рано сутринта.